Здравейте. Заповядайте. Аз ще мога ли да си гледам програмата? Или... Да, разбира се. Не съм подготвил специална презентация, смятам по съдържанието да говоря. Комисията взе решение на първа и 17-та страница от вашата програма да ни се разпишете. Това не е първо, това е първо. Както прецените. Програмата ми е изготвена в съответствие с наредбата за здравеопазване в България и програмата до 2030 година, както и тенденциите, които се очертават в резултат на анализа върху работата на КОЦ в последните 3 години. Съответства на всички изисквания, които са обявени в наредба 9 за организиране на конкурсите за управители на здравни заведения. Тя съдържа представяне на самата организация, юридически статут, развитие, мисия, приоритети и така нататък. Историята се разглежда от 1952 година, като се минава през 3 етапа на развитие, от 1952 до 1990, от 90-та до 2000-та и след 2000-та година. Няма да изпадам в подробности. Разгледана е организационната структура, като съм използвал данните от консолидирания финансов отчет, който е публикуван на страницата на здравното заведение. Тези неща, структура, ключови управленски длъжности, всички могат да бъдат видяни там. Запознат съм с тях. Според мен следваща точка е анализа на демографските и здравно-икономически особености на дейността. Това е една от точките в тази наредба 9. Задължително е да има такава точка. И въз основа на този здравно-демографски анализ съм стъпил, за да изготвя съответно програмата си. Там се разглеждат показатели като смъртност, преживяемост, заболеваемост, структура на населението в двете области, в Търговище и в Шумен, тенденциите, има коефициент на демографско заместване и така нататък. Те всички са обяснени в програмата. Въз основа на това са направени и прогнозите, евентуално за развитие на дейността на заведението. Според мен най-важната точка от цялата програма, това е анализа и оценката на състоянието на дейността на центъра, като съм разгледал първо анализ на медико-икономическите показатели. Там са разгледани показатели като леглодни, престой, разпределено е по клиники. Изводите мога да ги кажа. Най-много, като приходи най-много се носят от клиниката по лъчетерапия, след това от химиотерапия, като това са двете структуроопределящи и най-важни звена в самата болница. Те са уникални сами по себе си и отговарят най-много на приоритетите и предмета на дейност на това заведение. Както е известно, в разрешението за дейност са копирани всичките тези 13 точки от член 26б от Закона за лечебните заведения, като във всяка една от тези точки съществува думата онкология, онкологични заболявания и преканцерози, с изключение на точка 10, където са клинични проучвания на лекарства. Именно за това трябва да бъде наблегнато, за да се възвърне дейността на самата болница към предмета на дейност, който е залегнал в този член, тъй като има едно залитане за работа по неонкологични пътеки, всъщност не пътеки, а дейности. Това може да се провери от анализите, където се установява, че повече от около 50% от извършената дейност в някои отделения не е онкологична. И затова трябва да се наблегне през следващото управление именно на тези уникални, изходни с предмета на дейност
на здравното заведение клиники, като лъчетерапия, химиотерапия. Нуклеарната медицина също е уникална. От икономически анализ се установяват едни тенденции, които би трябвало да бъдат взети предвид, защото са с отрицателен тренд. Това са рентабилност на приходите, който е с минус 54%, следващия рентабилност на собствения капитал с минус 50%, общата ликвидност с 8% намалява и като цяло финансовата автономност на самото заведение намалява. Това нещо е написано като анализ, няма нужда да го чета, може да бъде видяно на диаграмите с цифри. Така че също трябва да се помисли върху пречупване на тези тенденции, за да има печалба здравното заведение, а съответно от печалбата зависи неговото развитие, както по отношение на кадрите и инвестициите. Имам един слот анализ, който най-вероятно навсякъде го има. Той е едно модерно стратегическо изследване, което се ползва за планиране на бъдещи дейности. Там се разглеждат наличните способности, слабостите, заплахите и рисковете за лечебното заведение. Те са описани около по 20 точки от всякъде. Просто дават една информация и ориентация за бъдещи действия. В последната си 6-та част предвиждам стратегия за развитие. Тя е най-съществената инвестиционна част, която, освен искане на милиони за нова техника, са включени и някои други неща. Там са сложени приоритетите на здравното заведение, които трябва да бъдат ефективност на използване на ресурсите, резултативност от резултатите, достъпност на всички, равен достъп на пациентите до модерно лечение и високотехнологични дейности. Основната стратегическа цел на заведението е намаляване на смъртността от онкологични заболявания в областите Търговище и Шумен. За да се постигне това нещо, съм определил дългосрочни, средносрочни и краткосрочни цели. Не мисля, че е нужно да ги изброявам. Една от основните дългосрочни цели е да се запази и да се утвърди мястото на КОТ Шумен като водещо лечебно заведение в областта на профилактиката, превенцията, диагностиката и лечението на онкологичните заболявания, да се подобри качеството на живот на болните. Следващото е да има баланс между интересите както на здравните работници, които работят в отделението, така и на пациентите. Както е известно, това заведение е поставено в пазарни условия и именно там трябва да се направи този баланс поради пазарния механизъм и хуманния статут на това заведение. Също там трябва да се балансира. Средносрочните цели за повишаване на качеството на медицинските услуги, да се въведат скринингови програми, нещо, което все още не е развито, доколкото знам, да се подобрят отношенията с институциите, както в община Шумен, така и със съседните болници, най-вече да се развият нови дейности, като организиране на система за психосоциално подпомагане на пациентите с онкологични заболявания и техните близки, да се подобрят влошените или почти несъществуващи отношения с МБАЛ Шумен, които в момента са на една конкурентна основа и по-скоро са на конфронтация вместо кооперация. Аз смятам, че трябва да има добри отношения, които да използват предимствата на двете заведения. От страна на КОТ Шумен, това са уникалните дейности, които споменах преди това. Лъчетерапия, химиотерапия, нуклеарна медицина и наличните онкологични комисии, както и специалистите, дългогодишните специалисти с стаж в тези области. А предимството на МБАЛ Шумен е много профилността и наличието на най-различни специалисти, които липсват в онкоболницата, както и най-вече добрата реанимация и 24-часовата осигурена спешност. От към инвестиционната програма
съм заложил доста неща, които може да се виждат стресиращи за Общинския съвет, който е принципал, но те са необходими за това здравно заведение, освен да запази позицията си на водещо заведение в тази област, в областта, как и в региона. Просто искам да добавя, че доста пациенти последните години, не изтъквам себе си, дойдоха от Варна, така че не се обслужват само болни от Шумен и Търговище, голяма част и от Варна предпочитат това заведение, тъй като на тях не им беше известно това нещо. Друго, не мисля, че е редно да ги изброя, но водещо е според мен, че трябва да се закупи PET скенер, който ще даде голямо предимство. Ще се утвърди като център за диагностика. Това е най-доброто изследване в областта на онкологията. Няма да му изброявам предимствата. Но добре е да се закупи и циклотрон. Това е машината, която произвежда радиофармацевтика, който се използва за диагностика, тъй като той има много кратък полуживот, час 110 минути и е много трудно транспортирането му и използването му. А ако се произвежда тук на територията на Шумен, няма да има ограничения в използването, плюс това ще падне монопола на тази дейност в държавата и евентуално могат и да се акумулират приходи от това. Следващо за всички е известно, че линейните ускорители, двата първите, които са сложени, са монтирани 2014 година, срока им на експлоатация може би трябва да приключи на 25-та година. Те по принцип може и да работят, но договорите за поддръжка и сервизиране изтичат точно тогава и след това самото им обслужване става много по-скъпо и неизгодно. Така че е редно да бъдат включени тези средства в инвестиционната програма. По принцип и нелинейни ускорители с всички разходи са изчислени, че се изплащат за 3 години. Докато за 5 скенера съм изчислил, че трябва за 6 години да бъде изплатен. Тъй като цената на една процедура е 1840 лева, заложени са там определен брой процедури и за 6 години би трябвало да бъде изплатен. Заложил съм мамограф и всички най-необходими неща, както поддръжка на сградния фонд, модернизация. Също сериозно направление в моята програма е усъвършенстването на човешките ресурси. Там могат да се изброят хиляди точки, но моя принос може да бъде в това, че съм част от академичната общност в България. От 2017 година съм доцент в Медицински университет Плевен и мога да помогна, даже един от стимулите, които може да бъде за младите лекари, които искат да работят в тази болница, е предложението за академично израстване в областите, в които са развити дейностите в тази болница. Предвидени са най-различни курсове, програми за усъвършенстване, които не мисля, че трябва да се споменават сега. Важно перо за мен е да се подобрят отношенията с дирекция социално подпомагане и социални дейности към общината и Министерството на труда и социалната политика с оглед точно това хуманно предназначение на тази болница. Предлагам изграждане на дневен стационар за психосоциална подпомагане на пациентите и техните близки, което също ще доведе до повишаване на качеството на живот на тези пациенти. Общо взето, това са основните неща, мога още неща да говоря. Като заключение, това е едно сериозно мероприятие, което изисква научен подход и задълбочен анализ предварително. Книгите, които съм посочил там, са точно в областта на онкологията и са сериозен принос в науката онкология в България. Те са точно за преканцерози, за онкологични заболявания, което показва, че съм работил в тая област от 2015 година насам, тъй като имаше голямо желание управителя да притежава специалност онкология. Затова съм се постарал да представя доказателства за опита ми в тази област. Опитът ми е най-разнообразен. За някои хора това, че човек си е сменял работата е недостатък. За мен това е предимство, тъй като съм работил не за 2 години, 3 години, а по 10,
15 години в различни заведения. Работил съм в чужбина и съм бил високо подценен. Така че, ако един човек е работил 30 години на едно място, не мисля, че може това да се изтъква като предимство. Това е, което имам да кажа. Благодаря за изчерпателно представяне, колеги. Да, но не мисля, че беше достатъчно изчерпателно, но може да бъде проверено тук. Благодарим. Хубав ден. Хубав ден. И аз ви желая хубав ден. Благодаря.